Здравей, аз съм Князът. Този канал е създаден с любов към българската история. История, която за съжаление в последно време все по-често се забравя и заличава. Тук я разказваме, за да бъде запазена. Разказана е както за малки, така и за големи. За всеки, който иска да знае откъде идва. Първият епизод е посветен на хан Кубрат. Човекът, който обедини българите и постави основите на държавността. Преди да има България, преди да има столица, граници и държава, имаше един човек. В епоха на империи, степи и войни, той успя да направи немислимото. Да обедини разпокъсан народ, да създаде държава и да остави завет, който ще надживее вековете. Това е историята на хан Кубрат, основателят на стара велика България. Началото на 7 век. Българските племена обитават степите северно от Черно море. Земя на номади, войни и непрестанни конфликти. Тези земи не са свободни. Българите се намират под властта на западно-тюркския хаганат, могъща степна сила. Около 605 година в рода Дулу се ражда момче. Името му е Кубрат. Още от ранна възраст той е подготвян не просто за воин, а за владетел. Младият Кубрат е изпратен в Константинопол, най-великият град на своето време, столицата на източната Римска империя. Там той получава образование, изучава дипломация, наблюдава как се управлява империя. Кубрат не е заложник, той е съюзник. Около 619-620 година Кубрат приема християнството. Император Ираклий му дава титлата Патриций, знак на доверие и уважение. Но Кубрат не забравя кои са неговите хора и откъде идва. Около 632 година западно-тюркският хаганат започва да отслабва. Точно тогава Кубрат действа. Той обединява българските племена, вдига въстание и отхвърля чуждата власт. Ражда се стара велика България, първата обединена българска държава. Територията й се простира между реките Днепър и Дон до Азовско море и Северното Черноморие. Българите вече не са племена, те са държава. Стара велика България не е хаотичен съюз на номади. Тя има ясна иерархия. Върховната власт принадлежи на хана. Под него стоят родовите аристократи. Военната организация е строга и дисциплинирана. Българите съчетават номадска мобилност с постоянни селища и контрол над ключови територии. Това им позволява да бъдат едновременно гъвкави и устойчиви. Една от най-подценяваните теми е икономиката на държавата на Кубрат. Стара велика България контролира търговски пътища, свързва Европа и Азия, посредничи между степите и Византия. През нейните земи преминават кожи, метал, сол, добитък. Градове като Фанагория не са военни лагери, а активни търговски центрове. Това носи богатство, а богатството носи стабилност. Българската армия по времето на Кубрат е една от най-ефективните в степния свят. Тя разчита на тежка и лека конница, бързи маневри, тактическа дисциплина. Кубрат избягва безсмислени войни, но когато е нужно, действа решително. Тази военна сила е причината Византия да търси съюз, а не конфликт. Хан Кубрат не управлява чрез страх, той управлява чрез баланс. Поддържа мир с Византия, контролира търговските пътища, запазва стабилност в нестабилен свят. Византия признава България, признава и Кубрат като равен владетел. Това е златен период. Но Кубрат знае нещо важно. Нищо не е вечно. Малко преди смъртта си, Кубрат събира петимата си сина. Дава им сноп от пръчки. Никой не може да го счупи. Когато ги разделя, всяка се чупи лесно. Посланието е просто и вечно. Докато сте заедно, сте силни. Това не е легенда.
Това е политически завет. Около 665 година хан Кубрат умира. Без силната му ръка държавата започва да се разпада. Хазарите настъпват, натискът е огромен. Но българите не изчезват. Петимата сина на Кубрат поемат в различни посоки. Бат Баян остава в старите земи под хазарска власт. Котрак основава Волжка България. Аспарух създава Дунавска България през 681 година. А Оцек достига до Италия. Кубер установява се в Македония. Така делото на Кубрат не завършва, то се разгръща. Едно от най-малко обсъжданите неща за хан Кубрат е къде и как завършва живота му. За разлика от много владетели, той не умира в битка и не пада жертва на преврат. Смята се, че Кубрат умира в мир, като признат владетел, в момент, когато държавата му е стабилна. Археологическите находки, свързвани с него, най-вече богатото съкровище от Мала Перещепина, показват не просто богатство, а държавна символика. Пръстени, златни съдове и знаци на властта подсказват, че Кубрат е мислил за себе си не като временен вожд, а като основател на династия и държавна традиция. Интересно е и това, че той не остави един наследник, а разделя властта между синовете си. Това често се представя като грешка, но в контекста на времето си, това е опит да се запази балансът между различните племена, които той е обединил. Разпадът идва не веднага, а под външен натиск. Нещо, което дори силни държави трудно устояват. Историята често помни края, но при Кубрат по-важно е началото. Той не създава вечна държава, но създава модел. И този модел ще бъде повторен, подобрен и пренесен напред от следващото поколение. Историята на хан Кубрат не е просто разказ за миналото. Тя е урок. За силата на единството, за значението на държавността, за отговорността на владетеля към народа му. Името му остава завинаги в основите на българската история. Хан Кубрат създава първата българска държава, поставя началото на българската държавна традиция, оставя завет за единство, подготвя почвата за бъдещата България на Аспарух. Без Кубрат няма България. Хан Кубрат не просто създава държава, той създава идея, че българите могат да бъдат едно и че единството е сила. От държавата на Кубрат се раждат нови Българии, в степите, по Волга, на Балканите. В следващото видео историята продължава с един от синовете му, хан Аспарух, и раждането на България, която познаваме днес. Ако това видео ти беше полезно, харесай го и се абонирай за канала.